Това е клаксон. А това съм аз. И винаги ми се е струвало супер готино да мога да свиря с уста. Например, за да гърмя по залите, да избухвам на стадионите и да се разбивам в дискотеките. Както и да свалям мацки. Може би не чак толкова, но все пак ми се струва доста полезно в ситуациите, когато, например, искаш да викнеш кучето си. Да повикаш някого. Прибирай. Или просто да привлечеш внимание. В най-лошия случай просто е безполезно умение, с което мога да флексвам и да бъда досаден. И все пак, мисля, че е крайно време да се науча. За целта избрах 3 метода, които да усвоя, в последствие да сравня и най-добрият да изправя срещу финалния бос клаксона. На първия метод му викам двата пищака, защото изисква да оформите пистолети с ръцете си. Теорията се състои в допиране на пистолетите и оформяне на нещо, което поне на мен ми прилича на връхна стрела. След това увлажнявате устните си, присивате ги върху зъбите и с помощта на пистолетите прегъвате езикът си в устата. Надувате и... Добре, какъв е шансът да го направят първия път? Да, ама 100% е късмет. Ами да. След като схванах теорията, директно се хвърлих в практиката. И след много неуспешни опити ожаднях. И се олигарих. Но лека по лека започнах да изкарвам някакви прилични звуци. И макар нещата да изглеждаха добре, може би всичко беше само късмет. Горе-долу успявам да го набарам, обаче ми липсва каквато да е било консистентност. Обаче мисля, че имам решение. От клипчетата, които гледах, забелязах, че маняците се възползват от един таен инструмент – огледалото. Нещо, което правя огледалото е, че ми позволява да наблюдавам промените, които правя в бричката си, пръстите, а също така и устните, и мога да намеря най-подходящата позиция. Благодарение на него започнах с консистентност да изкарвам някакви прилични звуци. И след около няколко часа проба грешка стана това. Мисля, че ключовото в този метод е да оформите оптималния отвор и да издете браличката максимално напред. И благодарение на тези съвети, мисля, че го майсторнах. Време е за метод номер 2. Втория метод е почти същото нещо, само че вместо две ръце използваме една, вместо пистолета правим окейче. Тук отново се съсредоточаваме върху формата на отвора, но нещо, което ми помогна на мене да отпусна долната си устна. И след около час опити и съревнование с бормашината на съседите, мисля, че започнах да се доближавам до истината. И с помощта на огледалото го затвърдих. Nice. Остана само последният метод. Днес е утре, демек си е днес де, но е деня, в който ще науча третия метод, който е без ръце. Теорията се състои в присиване на устни, издаване на бръчката напред, оформяне на канал с езика, през който да минава въздуха, което мисля, че е ключът за успеха, а това е лицето, към което трябва да се стремите. Знам, не е особено красиво. Тук огледалото е задължително. И честно казано, този метод се оказа най-труден от трите. Но след около 3 часа практика се уморих. Аз ставам така.
Якото поне на този метод е, че може да го практикувате навсякъде. Буквално навсякъде. И след около половин ден опитване, добре, мисля, че набрах нещо. Сега пробвам да сгъна горната си устна максимално навътре и да избутвам въздуха вместо напред, по-скоро надолу. И мисля, че съм доста близо до истината. Но трябва още практика. Също и другото нещо, което ми помогна е да съскам. И вуаля! Метод 3. Научен. Така, време е да сравним методите. За целта съм си подготвил звукометърче и ще се стремя да спазвам дистанция от около 30 см, да не смущавам допълнително с въздуха, който излиза от устата ми. Прогнозата ми е, че този ще е най-мощният метод, но този също не е за подценяване. А колкото до третия метод, мисля, че няма реален шанс срещу клаксона, все пак ще го пробваме. Метод номер 1. 85. Между другото, направо ми гръмна тъпанчетата. Метод номер 2. 83. Добре, познах, но между другото наистина никак не е зле. Все пак да дадем шанс на метод номер 3. 71. Между другото не е зле. Прогнозата ми се оказа вярна. Победител е първия метод. Така че е време да се справим срещу клаксона. Това е звярат, срещу който ще се справя днес. Първо негов ред. 79. Честно казвам, очаквах доста повече, но все пак сме на открито, така че имам шанс. Добре, сега е мой ред. 84. Yes! Айде! Yes! Ако трябва с нещо да приключа този клип, то ще е, че трябва да наблюдавате прогреса. Понякога нещата ще изглеждат невъзможни и ще мислите през цялото време, че грешката е във вас, но всъщност тя е там, че нямате отчетност в действията си. И честно казано, ако огледалото не беше с мен през целия процес, едва ли щях да науча който и да е бил от методите. Така че опитвайте, наблюдавайте и учете. Благодаря ви. И айде! Обаче само с каква гледка приключваме видеото.